Май. Дай. Много е. Сменяй пета. Дай. Пускай. Добре, карам 130, бих си рекорда. Ивана ще е много доволна. Следващия ден сме. Така ще ям ориз. И също така баниса. И след това ще ходя на лосто и малко потренирам. Тъй, сега се оправихме и ще отидем да вземем на баба едни работи от магазина. След това, като след като минем през магазина и ги оставим нещата, ще ходим да потренираме малко. Звера. Мамка му. Окей, let's go. Много мръсно тук. Ужас. Днеска трябва да измия тази кола. Може би, сега после ще ga измия. Упси. Така, напазарувахме тук на баба работи за готвени от CBS-а. Не снимах там, защото имаше адски много народ и не ми се занимаваше. Няма да ви лъжа, трябва ми задължително да мина през фризорския салон. Взех си статива. Сега стана голям тъшак, защото и това нищо не ще ми хваща телефона поради някаква тъпа причина. Това си букука. Така, обзето днескашната тренировка се състои от загрявка, която направих преди да заснема това. След това малко набиранки тук с нормален захват. След набиранките имаме друг тип набиранки. Тези набирания са изключително добри за бицепс, което аз допреди няколко години, няма да ви лъжа, не знаех. Но обзето за хубав бицепс всеки предпочита такива набирания. И ръката ми наистина взе да се променя, откакто почнах да правя тези набирания. Както виждате при мене, горе задържам бавно, пускам бавно, вдигам. Както видяхте, ръцете ми са гъс. Тук правим за бицепс малко, защото бицепс трябва. А това упражнение в интересен са много хубаво за бицепс. Така, 20 минути по-късно от това, което ви показах. И обзет това е бърза тренировка, 30 до 40 минути. Няма да ви лъжа. От вчерашната тренировка мина вече ден, в смисъл сега сме следващия ден. И ръцете ми добре се изпълват. Чувствам се добре днеска, не съм... Спи ми се, защото си легнах късно. Спи ми се, не пия кафе сутрин, което за почти 20 годишен човек може би е минус. Не знам, никога не разбирам и никога няма да разбера защо съм тъй, но защо съм пред такава дилема? Аз по принцип обработвам с CapCut. И сега не знам, искам ли да обработвам на лаптопа с CapCut, защото отделно имам то CapCut още на компютър. Поне в България няма про версия, или поне на мен още не ми е излезнало. Но аз без това така или иначе плащам за про версията на телефон. И не знам, имам чувство, че на компютър ще е по-лесно, пък на телефон е по-удобно. Ей годи Гольфо. Ей годи съм и аз. Шокиращо е. Тук идва цялото трябва да се поправи. Тук да ни говорим, и тия трябва да ги махна, защото са запрани. Да, това не го гледайте. Трудовата ми книжка, ще видите, нали съм безработен. Сега ще почакаме малко, защото има хора. И така, приятели, поизчистихме тук чистичко. Отзаде. Само и ти трябва да ги сваля. И да, то са си добре. Поизчистихме количката. Така, приятели, направихме един голям, огромен скок. В момента е към 11 часа и нещо. Да. Обаче, тъй като трябва да потренираме, сега ще потренираме. В момента, тъй като наистина изключително не ми се движи гарам,
Ще загрея на бърж малко скитки, малко нали стричинг. В момента съм доста дебел. Тъпичко е, но те стака цял ден ям. Абсолютно цял ден. Така че, да, ще ударим нали малко лицеви опори. Тук там е някои упражнения за трицепс, рамената. Съпробвам малко стойки на ръце, макар че съм малко дебел за тия работи вече. И отделно има едно упражнение, което го гледах от ей тука. Ей тъй. За трицепс уж. Но да, сега започнем с различни видове лицеви опори, просто и те за кеф. Тренировката. Аз си умрелия статив. А иначе тренировката, както казах, ще е бързичка. Добре, този статив е пълен ташак. Между другото сега, нали, да го покажа по-добре, ето тук ми излезе някаква пупка, която я нямах до преди 2 часа. Продължаваме. Despite the fact he's on steroids, despite the fact he has high red blood than last time. Next one is the fun stuff. This is what everyone likes to look at it. This is ridiculous. The other things are very important. You can't just glance over it. And so, newsflash for all you, the most common something up to scare you, or I'm giving you my honest opinion, my honest assessment with me. He takes his blood pressure. Това беше много хубав фейл. Този фейл слагам край на тази тренировка. И като за малко десертче, след тренировката се ударя и топ пудинг. Това сега, което се случва е анаболно чак. Значи вчера ядох толкова много храна и очаквах сега като се събудя да не съм гладен, защото бая храна ядох. Аз дори да снимах всичко, ама аз май реално нищо, не знам, не помня. Аз май нищо не съм когато ядох, много храна ядох и то късно ядох. И нали очаквах, че сега като стана няма ми се яде. Умирам от глад, майка му, де. И да, тъй като днеска имам повече свободно време, сега като хапнем и после с Течо ще ходим към Стара Загора. Сега се замислих, защото нали сега станах и трябва да си мия зъбите, но също така и да ям. И си викам сега, повечето хора какво правят? Първо си мият зъбите и след това ядат? Или първо ядат и след това си мият зъбите? Аз лично сега първо ще ям и тогава си измия зъбите, защото според мен има повече логика, отколкото да ги измия и пак да ги цъкам. Не знам, тъй мисля, не знам. Сега се оправям, ще махна от колата тия забравя като се казват на седалките. Ще ги слагам за пране и тръгваме с Течо, по-скоро отиваме първо да му разходим кучето. И след това тръгваме за Стара Загора и трябва да минем през метро. Днеска не е толкова слънчево. И сега ще махаме всички тия черни табраки се казват. Тъй махнах всички тия работи, сложих си якито там и шубата. И сега отиваме да заберем Течо и към Стара Загора свършим малко работа, че и в метро имаме малко работа. Преди ти Принцеска. Музика. Ой. Браво на момиченцето. Браво да браво. Ние сега тръгваме за Стара Загора. Паркирахме най-сетне, намерихме тук 20 минути са върчим, не може да намерим. Си ли правилно бе да ти ба майката педерас? Тро? От телефонта ли трябва да е? На къде е? Не знам. Ой. На съди или на улица? На къде? Че направи ли го на пешеходски? Давай гледай с точки, не с... Тя не му е познай минуса е това. Пистолета? Да, казвам, оставя ножа на тези свършен път. Събрахме се цялата банда цигани. Амок и вчух. Бай, ако е пробна. Аз?
Питай го. Питай го. Какви големи неща е зачуил. О! Питай го колко пъти пръднах. Питай го. Ана и съсей. А какво са ебейти пак за пари, бе? И ние сега се видяхме тук с момчета, отиваме към метро. Метро. Към метро Сити. Ага, запаля.